Здравейте, приятели! Днешното видео ще бъде отново моя трансформация към по-известна звезда. Този път се реших, че ще направя нещо, което съм обещала отдавна. Тъй като преди време бях споделила, че много харесвам сериала, който дават Квартала на богатите и е турската версия всъщност на този сериал. Харесвам и американската, между другото. Някой ми беше предложил да направя грима на главната героиня Мира. От миналото лято имах точно представа как ще изглежда грима, знаех с кои продукти ще го направя и така нататък и така нататък, но така се случи, че не го направих. Все пак идеята ми остана в главата и постоянно си мислех от тогава дали пък да не я направя. Всъщност са почнали да дават втория сезон едва това лято. Така че реших, че щом като го дават, значи ще съм актуална с това, което ще ви покажа. На мен самия стил на обличане също много ми харесва. Затова и реших в края да направя на този клип не само грима, както съм правила във всички други вдъхновени гримове от звезди, нали, точно как изглежда лицето. Реших да направя всъщност и няколко мои опита да пресъздам нейния стил на обличане. Те не са тотално копия на оригиналите, които ще видите в снимките. Но ще ви обясня защо съм съставила точно тези аутфити, когато ги видите. Реших, че всъщност грима е хубав да го покажа и в момента, защото част от вас се чудите за идеи, които са за началото на учебната година, как да направите грим, как да се облечете и така нататък. Така че това ще е моето видео и по тази тема. Искам да ви кажа, че тези видеа, които ги правя грим вдъхновен от, няма как да изглеждам като самите звезди. Аз нямам техните черти, понякога нямам и цвета и на косата им, както в случая с Мира, тя е руса. Опитвам се да пресъздам това, което аз виждам върху тях, направено на лицата им. Това са вдъхновени гримове от тези звезди. Не са нещо, което ви казвам, че да, точно така изглеждам като тях и край, нали. Успяла съм да приличам, например, на Поли Генова или на Михаела Филева, серията, която бях направила. Изцяло вдъхновени са тези гримове и все едно идея за мен и за вас. Така че надявам се тези видеа да са ви все още интересни и този малък апдейт, който ще направя на това, да бъде също така приятна изненада за вас. Ако ви харесва, ще се радвам да ми оставите коментар с мнението си. Също така, като цяло, все още приемам предложения за звезди, които да все едно да пресъздам техния вид. И ще очаквам още предложения. Това е за сега от мен. Няма да разширявам повече с говоренето в началото. Сега ще преминем към същинската част. Започваме с грима, за който ще използвам като база в началото фиксиращ спрей, а малко по-късно ще поставя фондитен. След него ще коригирам тъмните кръгове, като първо ще поставя малко по-тъмен, близък до моя цвят коректор и след това ще използвам писалката на MAC Prep and Prime, за да може да просветля по-изпъкналите части. Всичко преливам в Beauty Blender и после преминавам на базата за сенки, която ще скрие капилярите на очите ми. След това запечатвам с палитрата на Kat Von D Shade and Light и запечатвам и лицето с прахообразна пудра, която също така и матира. След това ще сложа гел за вежди, за да оформя веждите. Веждите на Мира не са много изразителни, по-тънки са, затова и не се концентрирах много в тази част. Повече време отделих на контурирането, главно използвах хула на Benefit, защото виждам, че при нея самия загар е много така изразен, вижда се бронзиращата пудра, вижда се контура и разбира се хайлайта, но него ще го поставя малко по-късно, защото виждам, че е и добре просветлено. Използвах и на Milani Luminoso ружа, той е доста така сочен и след това използвах Mary Womanizer, отдавна не го бях отваряла, ако трябва да съм откровена. После преминах над очния грим, за който използвах ето този цвят, за да очертая окото. В края леко издължих, защото забелязвам, че при нея са издължени сенките. Сложих и от хула малко повече към средата на крепача, за да може да се така затъмни. След това сложих този кафяв нюанс в долната линия, близко до миглите и с този тъмен сивкав цвят всъщност подчертах горната линия повече, като много добре опуших, но всичко го концентрирах близо до миглите.
След това сложих и малко леко блестящи кремообразни сенки. Просто исках да има някакво преминаване и пречупване на светлината, не както само с матовете да е всичко някакси по-плоско. Сложих спирала. И след това сложих от този цвят шампанско в другият край на окото, за да просветли. Това е крайният резултат с очният грим. Сега ще завършим всичко с устните, за които всъщност използвах два цвята молив. Единия малко по-тъмен, другия по-светъл. По-тъмният е нещо като цвета на Кайли Дженър, но после сложих малко повече от светли, защото мисля, че нейните устни са доста по-светли като цяло. И малко гланс, за да направи по-оптически големи устните. Сега ще ви покажа как всъщност оформих и прическата си. Има и такава част в това видео. Всъщност в началото бях накадрила косата си по един по-различен начин, за който ще споделя в друго видео, но започнах всичко с всъщност вече разресената ми коса, която поради предишното накъдрене беше малко по-изправена. И след това използвах маша. Мисля, че виждате точно колко голям беше накрайникът за накъдрянето. И навих косата си, старах се всъщност да сменям посоките на навиване, за да може малко по-естествено да се получи прическата. Мира е в повечето серии накъдрена. Затова избрах така да оформя косата си. При нея е така небрежно направено на косата. Всичко фиксирам с лак за коса и малко по-късно ще пригладя и косата с онзи трик, който ви показах. Това е завършеният вид на косата. Мисля, че долу-горе успях да я пресъздам и сега ще ви покажа моите идеи за нейни облекла. Доста често забелязвам, че тя носи карирана риза. Затова и бях решила със сигурност да ви покажа аутфит, който включва карирана риза. Взех идеята с полата, която е в черно и е дънкова. Според мен това е много приятна визия, която лично аз бих носила много често. Сега преминаваме на аутфит номер 2, който е доста по-експериментаторски, защото не успях да открия такава хейло ефект блуза, а точно тази снимка гледах, когато и пресъздава грима от снимковия материал, който е рекламният. Ползвах този бял елек и бял потник и мисля, че долу-горе се приближава до това, което тя е облякла, само че по малко по-нестандартен начин подредено. Сега ще преминем на визия номер 3, която е с тази красива дълга пола. Първо видях идеята, където беше с черната и абсолютно същата пола на H&M я продават в черно. Видях, че в друга серия тя използва точно тъмно синя, каквато имам аз. И разбира се, ризата долу-горе по нейния модел. Това беше всичко от мен. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, може да му го покажете, като дигнете палец нагоре. А с вас ще се видим много скоро в следващото. Чао!